това, този синод и това, че са говорили, че наследника на Свети Петър е първият спасен от всичките войници. То беше 6 век среди този синод. Така че много значимо място. Тази църква е свидетел на събитията, които са разигравали в България и на Балканите 500-600 години преди да стане раздяла на църквите. Това е жив свидетел на история. Тук имаме и един много специален паметник, когато, знаете, когато има много важни държавни празници, тук се слагат венци и така нататък. Така че това е много специално място. Без това, това е много стара църква, една от най-старите на българските земи. Така че тук Ядокът се ни сподели, че е имал тук една сватба даже в тази църква. Разгледайте се спокойно, не искам да говоря вътре. И мисля, че към 10 на минутки, след това се събираме тук, пред входа и тръгваме за следващите точки. Заповядайте! Запасы на крапузы, на поезд с картиной. Да.